4 без 15 наближава. Това е Русенския следобед на Дарик Радио. В този час казвам добре дошъл на нашия гост днес Филип Зартов, председател на организацията Фортис. Здравейте, добре дошли в нашото студио. Здравейте. Първо позволете ми да ви благодаря за поканата отново в национален ефир на Дарик Радио да представим нашия проект. Да, поводът да ви поканим е утрешната кръгла маса за представяне и обмяна на опит в добри практики в работата с деца с специални образователни потребности. Да, всъщност тази кръгла маса пък е част от един по-голям проект електронни учебници за деца с специални образователни потребности, за който ние говорихме преди година и малко повече, през февруари миналата година. Да, точно в началото на проекта. С какво да започнем? Дали с самия проект да си припомним малко за него или нека наистина да припомним на нашите слушатели каква беше целта, каква е целта на този проект, който все още не е завършил, но е към своя край. Да. Началото на този проект поставихме на 10 януари 2012 година. Проектът е за срок от 18 месеца и на 10 юли 2013 година, т.е. след почти 2 месеца ще приключи този проект. Проектът е обширен, реализира се в 3 общини – Русенска, Сливо поле и Ветово, и е в партньорство с 5 училища и една неправителствена организация. По своята същност това е едно публично-частно партньорство, като целта е да се обхване една широка целева група от 215 човека, като основно това са ученици с специални образователни потребности, учители, техните родители, за които се съставя специален образователен софтуер. Това са електронните учебници по история и цивилизация. Това е единият основен акцент, а другия основен акцент са поредица от психологически дейности. За вашите слушатели може би ще бъде интересно да детайлизираме, тъй като кръглата маса е на тема представяне на добри практики от проведените психологически дейности. Тези дейности са разделени в 3 основни дейности психологически. Това е в мобилен център, индивидуални консултации и консултативен кабинет. Говорим за, отново да уточним, за 200 колко бяха? 215 е цялата целева група. 15 деца от колко училища? От 5 училища. 5 училища, 2 са извън града, Сливо поле и Ветово, 3 са в Русе. И всички тези деца са със специални образователни потребности, учат в тези училища, заедно със своите връстници, които нямат такива подобни затруднения. В какво се изразяваше точно работата с тях? Посочете ни някои от тези примери с индивидуалните консултации в кабинета. Да внеса само едно леко уточнение. Цялата целева група на проекта е 215 човека, като тук са включени учители, родители и всички деца с специални образователни потребности. Децата с специални образователни потребности са 136 деца от тези 5 училища. Конкретно на въпросчето относно какви психологически дейности работим, примерно в мобилен център за подкрепа работим с индиректни техники за изследване на личността. Това са предимно проективни и тестови методики. Ренежил, Добровник са много добри проективни методи, с които работим. Много от учениците с специални образователни потребности не позволяват директна работа и това е един много добър начин да изследваме тяхната личност. В консултативния кабинет, например, работим с биофидбек терапия. Знаете, това е един съвременен, качествен начин за получаване на обратна връзка чрез работа с специфичен софтуер. По този начин работим за оптимизиране на концентрацията, на емоционалната стабилност на учениците. Всъщност на кръглата маса ще представим резултатите от биофидбек терапиите. Има ли резултати от тези биофидбек терапии? Определено. Казано с 2 думи, определено има. Ресурсен център Русе закупиха биофидбек и го ползват вече 2 години. Те самите се убедиха колко е полезен. Ние взаимстваме техния опит и наемаме биофидбек, за да работим с тези ученици. Примерно при учениците с хиперактивност имаме много добри резултати. Самите колеги се изненадват и казват, тези ученици няма друга форма, под която да се умеем да хванем тяхното внимание и да работим с тях, освен чрез биофидбек терапията. Това е наистина един много добър вариант, тъй като ученика сяда пред десктопа и със силата на мисълта управлява някаква електронна игра, като по този начин е въвлечен емоционално в процеса и се умява да работи за отстраняване на дефицитите, които има, които му пречат иначе да е пълноценен в клас.
Освен хиперактивността, деца с какви други проблеми, с какви проблеми Да, с какви работите? истината е, че целевата група е голяма и присъстват деца с най-разнообразни заболявания. Имаме дечица с аутизъм, с хиперактивност, детска церебрална парализа, лека и средна степен на умствена изостаналост, разстройство на учебните умения, най-различни форми. Наистина доста е разнообразно. Това е едно от предизвикателствата, тъй като всяко дете е собствен случай, с който трябва да се подходи индивидуално. Затова имаме и толкова много часове и толкова много видове различни психологически дейности, за да се опитаме да стигнем до всеки по неговия начин. А достатъчен ли е човешкият ресурс? Кои сте вие и дали се умявате да се справите с това предизвикателство? Да, наистина задачката е сериозна. По проекта са наети 3 психолози. Това са Валери Бенеков, който е клиничен психолог, Емилия Дамянова е биофидбек терапевт и детско-юношески психолог, съм аз, Филип Зартов. 3 психолози в 3 различни дейности работят с всяко дете. Тоест всяко дете минава през индивидуални консултации, мобилен център и консултативен кабинет. Всъщност, като представях преди малко различните дейности, мисля, пропуснахме индивидуалните консултации. Целта на индивидуалните консултации е директна работа с личността, където обобщаваме всичките резултати от биофидбек терапията, от тестовите методики и се опитваме в директен контакт с ученика да потвърдим или да отхвърлим изводите, които са направени от другите 2 дейности. Тъй като пък всеки, който е в областта, знае, че това е един от големите проблеми на тестовите методики, че не винаги резултатите, които се индикират при провеждане на конкретна методика, отговарят напълно на реалността. Тоест нямаш ли в крайна сметка индивидуална консултация, където да провериш, където директно да работиш с личността, е много трудно да бъдеш категоричен в изводите, които си направил. За да сме максимално полезни на учениците, на родителите, на техните учители, се постарахме да подходим по няколко различни методики. Методиките е ясно, ама 3 психолози, това ли е то? В крайна сметка да. В крайна сметка да, но часовете са достатъчно предвидени по проекта. Имаме възможност да пътуваме до Сливо поле и Ветово, където провеждаме все пак ви съдействат, предполагам, и учителите, споменахте ресурсния център. Това са все хора, които един вид са въвлечени в този проект, са също участници в него по един или друг начин. Има ли някакви обучения на самите преподаватели, които също работят с тези деца? Включени ли бяха в проекта подобни неща? Тук е момента да благодаря на Гинка Иванова, директора на Ресурсен център Русе. Всъщност проектното предложение на този проект беше изготвено с нейно съдействие. Наистина Ресурсен център Русе е едно място, където работят много добри специалисти и с тяхната подкрепа съумяваме да постигнем по-добри резултати. Обученията бяха предвидени, поредица от обучения, като те бяха насочени веднъж за родителите на учениците с СОП и втори път за колегите преподаватели, като бяха насочени в областта как да работят с специализирания образователен софтуер за ученици с специални образователни потребности. Тъй като, както споменахме по-рано, един от акцентите е психологическа работа, втория аспект е създаването на специализиран образователен софтуер. Тоест електронните учебници. Електронните учебници. И как научиха ли се родителите и преподавателите да работят с този специализиран софтуер? Трудно ли беше за тях? Истината е, че учениците се научиха много по-лесно, отколкото техните преподаватели и техните родители. Всъщност една от предизвикателствата пред този проект, преди да го започнем, мисля, че споменахме това и в първата ни среща в началото на проекта, беше дали тези ученици, които така или иначе имат някакви дефицити, ще могат свободно да боравят с този образователен софтуер. Практиката доказа, че нямаме един единствен случай на ученик, да спомена само, те са от 4 до 8 клас. Да, от каква възраст? Т.е. има и ученици, които те първа започват да работят с електронни помагала. Нямаме един случай, който да сме имали проблеми от работа проблем с работата с PC. Няма такъв. Съвременните деца, без или с образователни потребности, явно нямат никакви проблеми с компютърите. Това е истината, Това е истината, което ни кара да вярваме, че сме на прав път и че наистина електронните помагала са съвременния начин за достигане до всички ученици. Не само до тези, които са в норма, а и тези, които имат различни дефицити.
ще ми се малко повече за електронните учебници да кажем, но нека да го направим това след рекламите, които предстоят по Дарик. Продължаваме нашия разговор. Часът е 4. Това е Русенски следобед на Дарик Радио. Продължаваме нашия разговор с госта ни днес. Филип Зардов, председател на Фортис и координатор по проекта Електронни учебници за деца със специални образователни потребности. Ето, че дойдохме си на думата електронните учебници. Да. И предишния ни разговор си спомням, че това беше едно от най-любопитните и интересни неща, които представяхме. Все още ни звучи малко така абстрактно, като чуем електронни учебници, защото все още те не са така истинска част от образователния процес в България. И все пак електронните учебници ги има. Вие сте техните автори, създадохте ги и сега остава да се ползват, нали така? Общо взето да. Първо да спомена, че целият проект, електронните учебници, психологическите дейности, които споменахме, са създадени с финансовата подкрепа на Оперативна програма развитие на човешки ресурси, са финансирана от Европейския съюз чрез Европейския социален фонд. В предварителния разговор споменах, но мисля, че сега не го казахме, целият проект е на стойност около 101 хиляди лева. Не сме го споменавали, да. Само казахме, че започна миналата година, януари месец и ще приключи през юли. 10 юли тази година. 18 месеца. Да, на стойност 100 хиляди лева. Да. За тези средства изброихме наистина част от дейностите, консултациите, работата с децата, част от тези дейности и изработката на тези електронни учебници. Те са всъщност по история и цивилизация за 5 и 6 клас. Това е, което вече е факт, нали така? Точно така, да. Вече можем да кажем, че учебниците са напълно завършени. Предстои тяхното записване на DVD-та и раздаване на всички, които проявяват интерес. Но освен на DVD, те се разпространяват и на нашия сайт. Всичко е качено онлайн и е напълно безплатно, напълно достъпно за всеки от всяка една точка на България, на света, където има интернет. Кой е сайта? history-sop.com. Тоест, ако аз съм един преподавател по история и искам да се запозная с този учебник, дори да го ползвам от тук нататък, влизам на този сайт и разглеждам какво има там. А ако реша вече да го ползвам, всъщност, ако имам интернет в училище и компютър, директно започвам да работя с него в час. Точно така. Интересното в случая е, че направиха се доста опити от колеги, които работят в тая посока. Разработва се една или друга тема по история, по други предмети. Електронните учебници по история и цивилизация покриват напълно целия материал. Тоест, за всяка тема, отразена в книжното тяло, в учебниците по история, има разработена част за преподаване, която е чрез PowerPoint презентация веднъж, втори път чрез видеофилм. И двете са наши авторски творения, като това е за преподаване. След това се влиза в модул за изпитване или проверка и оценка на знанията по история, където има поредица от тестови задачи. Тези тестови задачи са разделени в различни нива на сложност. Първо ниво на сложност е насочено към учениците, които са в норма, т.е. всички ученици в клас. Второто ниво е за ученици с лека умствена изостаналост, такива, които имат относително малко затруднения за усвояване на учебната програма. И трето ниво е насочено към учениците с специални образователни потребности, които срещат по-сериозни трудности в обучителния процес. Сега така, като го обяснявам, съм сигурен, че не знам дали напълно успява вашите слушатели да добият представа, но за това всичко е качено онлайн. Човек не може да си го обясни, но наистина казахме сайта, човек, всеки, който иска, може да влезе, да го разгледа, да кликне и да разбере за какво става дума. Всичко е напълно свободно. Да, казахте безплатно. Напълно безплатно, да. Програмата го покрива. Благодарение на това финансиране, което успяхме да получим по Оперативна програма развитие на човешките ресурси, успяхме да реализираме всичко, което работим 10 години в тази посока. Имахме много идеи, но тези идеи да станат реалност са необходими финанси. А тези деца, които бяха целевата група по проекта, реално учат ли по тези учебници вече? Всеки един час в 5 училища партньори по проекта, Алеко Константинов, Ангел Кънчев, Тома Кърджиев, това са 3 русенски училища, Васил Левски и Паис Хилендарски, това са Сливо Поле и Ветово. Всеки един час те преподават чрез електронните учебници по история и цивилизация.
Тук е моментът да кажа, че и математическата гимназия Баба Тонка в град Русе, която не е партньор по този проект, но и двамата преподаватели в това училище работят с електронните учебници и във всеки един час процеса на преподаване, на изпитване се извършва освен по традиционния начин и чрез това електронно помагало. Имате ли интереси от други училища, от други преподаватели или те ще разбират, всъщност може и да не знаят голяма част от тях, че той съществува тези учебници? Процеса на популяризиране на тепърва продължава и сега започва наистина, но имаме програмка в сайта, която отчита точката, от която се включва към нашия сайт всеки потребител. Имаме потребители от Канада, от Ню Йорк, имаме българи от Чикаго, които редовно влизат и ползват нашите учебници, от Майами, цяла Европа. Преди няколко дни от Елхово колежка, преподавателка по история ми се обади и ме помоли има ли как да ползва електронните учебници, но офлайн, тъй като няма ли интернет във всеки един час в това училище. Та казах и, че този вариант е напълно възможен. Предвидели сме го. Има бутонче в електронния учебник, което като натиснеш имаш download на целия пълен набор от двата учебника за 5 и 6 клас. Можеш да си ги свалиш. Точно. И да си ги ползваш на диск или на нещо друго. Всеки потребител може да си ги смътне, да си ги запише на хард диска или на всяка флашка или на каквото и да е устройство и да ги ползва по всяко време според собствените си нужди. Дори още нещо интересно има. Освен, че можеш да си смътнеш софтуера, би могъл и да го редактираш. Тоест има опцията да добавяш нови тестови задачи, да променяш изображения, да променяш формулировката на тестовите задачи. Тоест процесът на персонализиране е напълно възможен. Тоест да стане съавтор. Може всеки един учител. Това е заложено в софтуера. Софтуера с отворен код позволява, не случайно така е направен, позволява всеки, който има интерес в тази посока, да доразвива нашите идеи. Нямаме претенциите, че сме измислили най-съвършения продукт, но имаме претенциите, че е първия, който позволява прилагането на принципите на интегрираното образование и даването на възможност от тук нататък всеки да персонализира според групата, с която работи този продукт за собствени нужди. Всичко изглежда идеално. Просто невероятно. Може би един проблем, за който обаче се сещам, освен на желанието и възможностите на самите преподаватели, на самите училища, липсата на компютри в училищата. Mm-hmm. Защото все пак те са най-нужното, за да бъде използван да бъдат използвани тези учебници. Все още не се е модернизирало българското училище достатъчно, за да може всеки един час да се ползват тези компютри. Имате ли вие лично някакви идеи в тази посока? Така сте тръгнали да модернизирате българското образование? Да, вие сте запозната с актуалните проблеми на ежедневието. Така е. Какъвто и специализиран софтуер да създадеш, когато нямаш необходимата материална база за неговото прилагане, той остава трудно приложим. В тези 5 училища, които са партньори по настоящия проект, са закупени по проекта 43-инчова плазма, телевизор и лаптоп, чрез които е подсигурено прилагането на създадения специализиран софтуер. В математическата, която споменахме, за това и се прилага всеки един час, тъй като във всяка една стая, не само по история, има необходимите средства. В много други училища не е така. Това е проблем, който предстои да бъде отстранен, но със сигурност няма да стане днес и утре. Затова, тъй като сме в края на този проект, време е да мислим за нови проекти, почваме да си мечтаем за следващ проект, в който ще закупим някакъв PDF, PDI, който ще бъде разпространен на всеки ученик и няма да има нужда да оборудваме една класна стая, ще оборудваме всеки един ученик с таблет или с необходимия смартфон. Отново ми звучи малко така, като филм на бъдещето, обаче все пак възможно е, трябва да сме оптимисти и всяко едно училище, предполагам, си поставя като цел подобни неща и се опитва чрез проекти да модернизира своето училище. Към края сме на нашия разговор. Наистина ви благодаря за това гостуване и ви желая успех и да повече хора да научат за това, което сте направили, за да могат да го ползват и да ставаме все по-модерни в образованието. Това е целта. Благодаря ви още веднъж за поканата. Филип Зартов ни беше на гости днес.